На тези избори ППДБ във Враца са на пета позиция по гласове. Деница Симеонова отива в 51-я парламент с едва близо 4000 гласа, при над 9000 на миналите избори. А смятате ли, че неактивността, например, на народния представител, който пак беше избран от вашата демократическа общност, може да е повлиял за по-ниския резултат този път? Факт е, че не е познат така, ма не е само той. Един народен представител, като е събота, неделя, понеделник, следва да е в района си. И ние като общински съветници, съвместно с екипите в населените места в общините от област Враца, има голяма част, които не ги познават. Факт е, че ако и вие попитате, аз смятам, че голям процент от хората не знаят народните представители, които до сега бяха. Шестима трудно ще изброят. Да не говоря предходните за по седмица или месец. Голям комфорт имат и народните представители в това. Хората като че ли забравиха да ги питат. Това може да е една от причините за слабия резултат на демократичната общност в региона. Другата – купения и корпоративен вот. Резултата ни е пети. В шести многомандатен избирателен район, т.е. преди нас ГЕРБ, ДПС ново начало с някаква огромна възраждане, БСП, да. Което не е много добре. Сериозно? Да, да, трябва да работим. Сериозно е, трябва да работим наистина, защото за връщане на това доверие, защото ние дори само като Демократична България юли месец преди година сме имали над 4000 гласа, а в коалицията пък имахме близо 9000 също. Така. Те първа предстоят анализи. Първо на областно ниво в Демократи за силна България, Демократична България, а след това заедно с Продължаваме промяната.